Мите, 11-ти пореден епизод от поредицата Safety Bridge Academy. Днеска ще ме забавляваш ли с нещо веселичко, искам да е? За съжаление, както ти обичаш да се шегуваш, днеска ни е най-важният епизод. Кой е то най-важният епизод? Става въпрос за това децата като пътници. Какво се случва, как ги превозваме, достатъчно отговорни ли сме, знаем ли как да ги возим и въобще всичко, което трябва да знаем за безопасността на децата вътре в автомобила. Всъщност може да кажем, че това ще е епизода за най-важните наши хора. Кой ни е най-важен освен децата? Няма родител, който да не обича най-много от всичко детето си, затова нека да покажем как трябва да го возим безопасно. Добре, къде е мистер Катастрофа? Мистер Катастрофа според мен е някъде тук наблизо, не знам. Ето го, идва! Мите, какво стана? Ами удари се пак нашия човек, обаче не знам, май водеше да видим детето. Ако може да се отвори вратата. Това детенце не е било с колан, не е сложено както трябва на седалката. Със сигурност е пострадало. Тази седалка не е била вързана, виж как е ударила мистера. Изобщо типично дете без колан. Добре, ето това е първият проблем, че децата са без колани и нараняванията водят до смърт. Нали си виждал как си тантуват между седалките? Да, гледат си назад, махат си. Да. Понякога ги слагат на предната седалка, прави, подпират се, държат ги между волана и тях си да въртат волана, защото иначе отзад плаче. За тези проблеми искам да поговорим в този епизод. Обаче това е много сериозен проблем. Много сериозен, без да осъзнаваме. Най-много ги обичаме, а не ги пазим. Добре, а ако обратния вариант, ако детето по същия начин се намира отзад в колата, без колан, без нищо и този човек всъщност не е виновен. Да, обаче знаеш ли какъв е проблема? Новия стандарт за седалки, за детски столчета има точно такава защита за страничен удар и това е изискване за всички столчета, които се продават в Европейския съюз. Все пак обаче не е лошо родителите, когато избират столче, да проверят независими тестове за удар, кое столче как се е представил. Но истината е, че всъщност на първо место е, че ние сами трябва, как се казва, да се самосъзираме и да си обърнем внимание на нашето поведение към обезопасяването на детето. Дори за 1 метър да го возиш, даже може да си спрял, да го сложиш и да стане пак беля. Именно, точно за това ще покажем различните видове столчета, как да връзваме децата и какво е много важно да правим докато ги возим. В началото започнах с това, че искам весел и забавен епизод, но всъщност се оказва днес, че епизодът е наистина адски сериозен, защото по-ценно нещо от нашето дете няма. Именно, а ние можем да правим тези епизоди благодарение на Държавна агенция по безопасност на движение по пътищата, гумите Bridgestone, Bosch Engineering Center София, Most Auto, Recaro и разбира се, искам да кажа, че не само по този начин се удрят колите. Всички сме виждали преобърнати коли. Какво обаче ще стане с това детенце, ако не е завързано при преобърната кола? Това искам да покажа. Мистер Катастрофа вътре ли е? Той винаги е на своя пост. В случая обаче, освен него, има и едно малко детенце, както и обичайните вещи, когато човек... Си возиме. Точно така. Обаче той е вързан. Той е вързан, детенцето естествено не е, за да се види какво става, когато детето не е завързано. Както обикновено си воза децата. Я следни отзад, я чакай малко, я ела отпред. Ама трябваше да сложим може би и кученце, защото той кученцето се вози с немската овчарка. Проблема е, че имаме само живо куче, няма как да го сложим. Добре. Нека се завърти колата.
Реално всички тези неща, които са вътре, оставени просто така по седалката, включително и детето, за съжаление. Майко, как се върти това дете, гледай какво става, то се блъска навсекъде. Да, и това са потенциални опасности, които могат да наранят вътре хората. В случая обаче нас не интересува детето. Ти виждаш какво става с това бебе. И те, освен че се удря в колата по всичките детайли, на всичкото отгоре и детайлите го блъскат и го удрят. Точно така. Представи си вътре сега, ако има нож, защото обикновено българи не обича такъв нож да си носи и да седи до седалката. Не искам да си мисля за такива неща. Ето го, фана го мистер Катастрофа бебето. Ситуацията щеше да е съвсем различна, ако детенцето беше вързано и правилно сложено в детско столче, каквото трябва да бъде. Не трябва да забравяме обаче, че детското столче и най-хубавото да е, ако не е монтирано както трябва, няма да свърши никаква работа. Забелязвам обаче, че мистер Катастрофа, тъй като е с кола, няма проблеми, освен че предметите вътре го удрят, но той не помръдва. Той в момента е в естественото си състояние, т.е. непрекъснато катастрофира. Откакто сме започнали, постоянно прави катастрофи. Дали има шанс да повърне? Обаче не мога да повярвам как толкова малки неща, колко силно се удрят. А колата се върти много бавно. В реалния случай тя се върти много по-бързо. Да, за съжаление е така и понякога незавързаните хора, дори не е нужно да са деца, тези, които са без колан на задна седалка, просто излитат през стъклата и колата минава. И умират от това нещо. Мите, какво е това устройство? Какво ще правим? Това е един симулатор за челен удар. Той показва какво се случва, когато се блъснаме само с 7 км в час. Никой не кара толкова бавно. Единствено, може би, когато потегляме в съвсем самото начало на нашето потегляне. Но по-интересно е друго. Със сигурност си виждал деца, които се возят в родителя гушнати или прави между седалката, или дори още по-брутално возят се в шофьора и нещо. Да, му дава да върти волана, за да го занимават. Седи между двете седалки. Ние в един от предишните епизоди го показахме детенцето как изсвърча и се заби в таблото отпред, от задната седалка. Точно така. Обаче, нека видим с много ниска скорост. Мистер Катастрофа ще си държи детенцето, ти ще го пуснеш, да видим какво ще стане. Добре, детенцето не е истинско кукле. Кукле, да. Аз ще го пусна, така ли? Аз ще съм стартера. Много отговорна задача. С каква скорост ще се забие в това 7 нещо? км в час. До пълно спиране. Точно така. И това е адски ниско, никой не кара 7 км в час. Нищо, може нека да го видим. бутна малко. Я го засили, да. Добре. Да. Леле. Стана тя белята. 7 км в час. В случая, естествено, това детенце нито е с килограмите на истинско дете. Ако едно 7 килограмово дете се блъсне с 50 км в час, в момента на удара то става 136 кг. Тоест, нито 7 килограмово дете става 136 кг в момента на удара. Да, и то с 50 км в час. Рамото, как си? Това е равносилно да падне между 3 и 6 етаж, т.е. зависимост от удара, така ще се удари. Това звучи брутално. Брутално и хората го правят и ще продължат да го правят, знаеш? Знаеш какво? Много ми се иска да кажа на всички, които ни гледат, че реално единственото нещо, което дава шанс вашето дете да оживее в катастрофа, нали, да оцелее, е правилното столче, правилното монтиране на детето и винаги добре завързано вътре в столче. Защото дори да имате най-хубавото, най-скъпото столче, ако то не е монтирано правилно и детето не е вързано както трябва, е равносилно да нямате столче. И тъй като влезнахме в тази така сериозна тема, искам да кажа, че 2019 година са загинали 20 деца в България. Това е цял клас дечица, а 600 деца са били ранени в катастрофи. И за съжаление, ние най-много от всичко обичаме децата си, но понякога се държим безотговорно и оказва се, най-много деца загиват заради родителите си. Тоест не от чужди хора, а ние самите, когато ги връзваме, не ги връзваме както трябва. От немърливостта. Аз така ще си изразя, тая думичка е много неприятна, но точно е за момента. От немърливостта. Това, че не отделят правилното време и не спазват правилата. Точно така. Добре, Филипе, показахме грешните. Нека да видим правилното. Как да возим децата си безопасно, когато са в автомобила. Моля ви се, не превъртайте епизода, а го изпратете абсолютно на всички да го изгледат по 100 пъти, защото всъщност от това зависи живота на децата ни. Къде сме, Мите?
Донесли сме от всички видове столчета, като започнем от най-малките. Нека се фокусираме сега върху тях. Това е за деца до 15 месеца, т.е. от бебенца, от новородени до 15 месеца. И точно за това, например, в седалката, която сме взели ние, има такива уплътнители за наистина току-що родени дечица. В случая нашия Гошо е малко по-голям. Добре, затова... първи въпрос. За каква роля играят те уплътнители? Редно ли е да го слагат? Сега, ако му хлопа малко, му е по-голямо, какво? Ако му е по-малко, какво? Защото то детето расте постоянно. Ти само ли постоянно да го мериш и да знаеш? Трябва да е добре оплътнено, както от към позиция на тялото, така и от към колани. Защото реално какво се случва? Ти видя при удара как детето буквално полита. А когато има празни кухи места между детето и колана, например, то тръгва да полита и в един момент се спира. Тогава удара става къмшичен и става много тежък и много удар и се наранява детето. Точно така. Затова е важно да се знае, че децата, когато са сложени в столче, трябва да са много добре оплътнени. Тоест не си избираме стол, просто да си го купим от някъде е така, защото да има столче за пред полицаите, а всъщност на първо место е важно сигурността на детето. За съжаление, това, което каза, доста често се случва, т.е. стола да бъде просто заради пред полицаите. Сега виж, не мога да го закопчая, защото преди да го сложа, не съм си охлабил коланите. И това трябва да стане навик за всеки родител. Преди да откопчаете детето, разкопчавате коланите, за да може след това лесно да закопчаете. Да, колко лесно стана, като е готово. Да уплътните тук, да минат близко покрай детенцето. А не коланите да му стискат гърлото, нали? Да, не в никакъв случай, но не трябва да са и зад раменете. И когато стягате, трябва да влизат не повече от 2 пръста тук. 2 пръста. Тоест, ако е така, вече, така, това не е добре, защото при удар детето полита напред, първо, че може да се изхлузи и целият удар да дойде в кръста, тук в корема. Може си удари главата, може станат хиляди бели всъщност. Не искам да го мисля въобще. Затова се стяга хубаво до положение, до което да не може да се вкарат повече от 2 пръста. Родителите казват, моето дете много го стяга, много му е тежко. Ако детето свикне от малко да се вози по този начин, никога няма да мрънка за това, че го стяга. Напротив, ще знае дори само да казва на родителя колко трябва да му бъде натегнато коланчето. В момента обаче с теб не сме готови. Така ли? Да. Как, нали в столчето е вързано детето? Да, обаче тази седалка, това столче, има така наречената система Isofix. Какво означава Какво е това Isofix? Бе? Всички хора питат, има ли Isofix, няма ли Isofix, четат, знаят какво е Isofix всъщност. Isofix, това са едни метални вилици, които щракват за седалката, но за целта седалката също трябва да разполага с Isofix. Автомобилите след 2006 година почти всичките са с Isofix монтаж. Какво означава това? Виждаш сега, тук има отзад едни вилички. Те трябва да бъдат насочени точно към ето тези, хоп, штрак на моето, хоп, штрак на твоето. И все още не сме готови, защото отзад има място, което не е оплътнено. За да стане плътна спойката, трябва да бутнем просто столчето максимално назад. Добре. Това е според модела столче, разбира се, нали така? И според модела седалка. Да. Много е хубаво преди да се купи столчето, да се направи проба в автомобила. Тоест, като отиват хората в магазина, отивате в магазина, задължително столчето, което си харесате, отивате, пробвате го във вашия автомобил, как се монтира, дали пасва добре, защото някой път просто на някои коли задните седалки са по-наклонени, другите са по-изправени. Да. И нещо много важно. Все още не сме готови за път, защото това е детенце, което задължително трябва да се вози обратно на движението. Как така обратно на движението? Ето така. Виж как става. Ето така. Това е защото на детето ще му е лошо, когато се върви назад с главата. Не можеш да го виждаш, не можеш да му обърнеш внимание. Не е така. Най-новите проучвания, айде нека почнем от по-старите. По-старите казваха, че до 1 годишна възраст детето се вози обратно на движението, включително в така наречените кошници, което този стол има и такава кошница, след малко ще я покажа, но задължително, ако го возите на предната седалка, трябва да се изключи ербега на автомобила. Тоест в никакъв случай да не слагаме дете отпред, ако няма опция и не изключим ербега. Това със сигурност ще доведе до много тежки наранявания при инцидент, защото когато се отвори ербега, той се отваря със скорост около 300-320 км в час и удара, който ще нанесе на столчето, е много силен. Със сигурност детето ще бъде наранено. Така че когато возите децата си отпред, скъпи родители отпред, задължително, абсолютно задължително е да
изключите airbag системата на вашия автомобил. Само да уточниме. Кога може да се вози отпред детето и кога не може? Сега, по този въпрос има страшно много противоречия. Истината е, че така витае в обществото едно понятие, че предната седалка едва ли не е била седалката на мъртвеца. Не е вярно, абсолютно толкова е безопасна, колкото и задната седалка. Разбира се, детето, за да се вози на предна седалка, трябва да бъде в правилния стол, според размера и възрастта на детето. И разбира се, трябва да бъде обезопасено с коланите на самия стол. В противен случай не е препоръчително да се вози отпред дете. Аз искам да ти кажа още нещо. В случая, това столче, нали, това, което показваме, то е много лесно за употреба, защото реално, когато родителя си свърши работата, иска да слезне някъде, няма нужда да буди детенцето, което вече примерно е заспало в повечето случаи, а трябва само да откачи ето така кошчето и да си го вземе и да ходи с него да си върши работа. Дори има такава количка, на която можеш да го закачиш директно отгоре. В случая, това столче може, като израсне детето, може да бъде слагано директно в столчето по този начин и реално с едно столче купуваш, нали, осигуряваш детето си. На детето. Да, но сега искам нещо много по-важно да обсъдим. Новата тенденция е, че децата трябва до 4 годишна възраст да се возят, поне до 4 годишна, да се возят обратно на движението. Защо е така? Причините са страшно много и най-вече са в това, че докато детето расте, то е невсеразмерно. Примерно неговата глава е доста по-тежка, отколкото на големия човек. Спрямо неговото тяло, мускулатурата му и скелетната система не са развити. Детето не знае, че ще се удари, за да се стегне. Изобщо, дори с удар от 50 км в час, когато столчето е гледащо напред, има риск главата на детето да се сгъне прекалено много напред, което да направи някакви травми по шията. Затова новата тенденция, дори има една държава, в която вече е задължително, това е Швеция, е всички деца да се возят обратно на движението поне до 4 годишна. Поне до 4 назад. Точно така. Като това, представи си сега удара, който имахме преди малко, реално детето няма да усети нищо, защото цялата му тежест на главата ще бъде обрана тук от този подглавен. Ще е подпрян. И реално по този начин намаляваме с 5 пъти риска от нараняване на детето. 5 пъти. 5 пъти изключително много, да знаеш, в проценти се изразява до 90% са по-безопасни тези столчета, които са наобратно. Реално, което е важно да се знае. Не трябва детето да е с дебели дрехи, такива зимни, скиорски и там, как им казват, космонавти. Да. Просто това са дрехи с голяма въздух вътре в тях, който въздух ние няма как да го оберем с колана. Ако е студено времето, детето трябва да е с по-тънка дреха, да бъде закопчано и тогава с одеялце да бъде увито отгоре вече. Но отгоре, а не върху дрехите дебелите. Това въобще не може да си го представя, дори че това е важно. Да, това е много важно, защото когато се удари, този въздух се обира и детето пак може да излезне от тук и да се блъсне много лошо и да се нарани лошо. Другото, което така ми се иска да покажем, са столчетата, които са фронтални. Да, и без изофикс, защото реално изофикса наистина е голяма помощ за родителя. Той първо, че столчето става едно цяло с автомобила, виж, реално закачайки се, то става част от колата и са доста по-здраво прикрепени. Но тези, които са само с колани, там вече задължително трябва да огледате на вашите столчета опътването. Тоест трябва абсолютно да се спази до милиметър. Абсолютно, и даже дори има начин за спомагателно донатягане, който начин е с вашето тяло да напънете столчето така към седалката максимално и тогава да закачите колана. Защото, нали, целта на това столче е да мърда колкото се може по-малко под седалката. Ако оставим хлаба в колана, столчето полита напред, блъска се и пак се получава към шичния удар. Да. Важно е да следим, че когато детето расте, тези столчета се регулират според височината на вашето детенце. И така, това са
предпазители, които се слага колана на тях, да щракнат за повече сигурност. И виждате тук в това столче до 18 кг деца спокойно могат да се возят, стига стола да е добре захванат. В случая тук се регулира дори и наклона и височината. Да. Добре, седалката. Добре, разкажи ми, моля ти се, ето за това, защото за това нещо, за тая подложка постоянно има от най-отрицателното до най-положителното мнение. Върши ли работа тая подложка? Защото това, което съм забелязал много често, сядам в някоя кола и то просто така отзад се търкаля по седалките. Да, и въпреки, че се търкаля, е много по-добре да го има, защото ако го няма, реално детето ще седне на тази височина, сядайки на тази височина, колана му минава точно през врата. При удар не искам да казвам какво се случва. Затова тези столчета, които имат такива, нали, те са така наречените бустерни седалки, но имат изофикс, тук и дори се вижда по-добре, те са за препоръчване. Те стават пак с лесен монтаж, щракат се. И много важно, което задължително всеки родител трябва да знае, че колана не трябва да минава отгоре, от тук, защото когато минава отгоре, реално опира на корема на детето. А колана трябва да минава ето тук, отдолу, за да може да го хване на хълбоците, нали? А не при удар да направи коремни травми. Така че те са също препоръчителни с изофикс захващане. Но всъщност това е за по-големите деца. Да, вече за доста по-големите деца и над 150 см вече децата нямат нужда. Се водят голям човек. Да. Скъпи родители, независимо дали сте внимателни шофьори. Да, дали... няма никакво значение колко сте добри. Първо, такова понятие добър шофьор не съществува. Не съществува, защото всеки може да сгреши. Второ, помислете за най-любимите хора. Те наистина са оставени на вашето знание, на вашия опит. Те не могат сами да вземат мерки за себе си. Затова, докато децата не навършат пълнолетие, всъщност ние отговаряме за тях и носим отговорност. Нека да вземем мерки, така да се защитим, че каквото и да стане, да имаме реален шанс да продължим живота си с най-любимите хора. Искам само да си представите началната ситуация, която се случи, а искам да си представите дори и да не сте виновни. Как стоите на светофара, някой ви удря и всъщност по-скъпо нещо от вашето дете има ли? Не. Искам наистина си го представите, за да може да го усетите. Защото всеки казва, на мен няма ми се случи. Обаче, ако ти се случи, какво става тогава? Искам специално да благодаря на Държавна агенция по безопасност на движението, на гумите Бриджстон, на Bosch Engineering Center София, които непрекъснато създават технологии, които да спасяват човешките животи. Разбира се, на Рекаро и естествено на Most Auto, за това, че ни подкрепят в тези епизоди, защото благодарение на това можем да показваме точно какво се случва и когато не разбираме нещо, до какво може да доведе. Чао и до нови срещи, гледайте всичките епизоди, харесвайте ни, лайквайте ни, шервайте ни, но задължително споделете поне на 10 човека поне. Много е лесно просто да ги набереш и да изпратиш на всички, за да изгледат епизодите. На един човек да помогнеш е много нещо. Мите, много ми е топло, пота се. Колко градуса е? Ами сигурно е към 32. Аз също съм потен. 32 е отвънка, а вътре в колата колко става на жега? Ами в някой път, като оставиш колата дълго време на слънце, може да стигне и до 70 градуса. 70 градуса в колата? Да. Много ми е топло. Искаш ли да си тръгваме? Да. Айде да излизаме. И хората така слизат и тръгват. И какво става? Тръгват. Това искаме да ви кажем, скъпи приятели. Има случаи, в които хората излизат от автомобила, тръгват и остават детенцето вътре, просто защото го забравят. А децата се обезводяват много по-бързо от нас и много бързо се получава претопляне. Има дори смъртни случаи. Затова... Ти памите, кой ще си събрави детето, бе, човек? Знаеш ли кога се случва най-често? Когато примерно единият родител вози по-често децата, другия
инцидентно го е качил, детето е заспало, той го е забравил. Говорил е по телефона, слиза само за малко, влиза в магазина за една минутка, ама те го забавят, става 10 минути, 20 минути. Просто човека забравя, има такъв случай в Хърватска съвсем наскоро, затова моля ви, бъдете много внимателни децата да не ги забравяме вътре в автомобила. Аз ще добавя и няколко други съвета. Обикновено фолиото в България хората си мислят, че си го слагат, за да бъдат мутри, от лошите, да бъдат специални. Всъщност истината е, че доста семейства, тъй като в българското законодателство от колонката назад е разрешено да се слага фолио, е хубаво да се слага фолио на всички стъкла. Защо? Поради няколко причини. Първо, защото не дай си Боже при катастрофа или ако се счупи стъклото, фолиото прави така, че задържа доста голяма част от стъклата и не нарязва детенцето, както и вас самите. Второ, фолиото има UV защита, което прави така, дори не е задължително да си слагате чисто черно, тъмно на катран. Сложете си дори най-светлото, но то има UV защита, така че детенцето, когато спи, да не изгаря, защото представете си, пътувате до морето, от дясна страна свети слънцето, то детето изгаря, защото вие се возите отляво, нищо, че има климатик, но слънцето го пече. Затова внимавайте с тези неща. Именно и не са шега работа, съвсем сериозна е темата. Бъдете много внимателни, когато возите детето, да не го забравите в автомобила.